Обаче бъдете добро логическо с осъждение за вятъра. Или ще го докара, или ще го разкара. Ма се усеща есента, а направо си есен. Тако се сети да е целовите. Това медицинско състояние да не може да вървиш по пътя. Интересно за щерата от си София. Коментирам си глупости към видеото. Да. Не, да, супер концептуално е да успееш да заснемиш настроението. А, катерчка е, човек. Криотиш моята катерчка. Тя май слизи. Гаджета, гаджета много имаше. Катерчката, имам предвид, че имам много гаджета. Ходят, връщат се. Тя има, тя може да има конспиративна квартира. Пенка. Ето да. Пенка и петимата от Ремс. А на Пенка дъщеря е, да. Човек има една супер концептуална група, да дека да ги знаеш, кои са смисъл такива, първо на албума представлява монтаж, такива разговори записани отдалеч. Операция се прави. Че хората се правят body modifying, бъдък се правят операция. Следователно.